Великденски сладки, които се топят в устата. Не с един, а с цели 3 различни вкуса. Виж как да ги приготвиш лесно у дома. Започвам като в купата на миксера слагам яйцата, захарта и щипка сол. За разбиване аз ще използвам листовидната приставка, тъй като в последствие брашното е доста и ще се получи сравнително тежко тесто. Оставям яйцата да се бият за 1-2 минути, захарта ще започне да се освоява, цялата смес ще се олекоти и ще започне да изсветлява. През това време към киселото мляко добавям содата, за да може да шупне, а в една голяма купа вече съм си пресял брашното. Към вече разбитите яйца изсипвам киселото мляко и содата, както и 100 мл олио. Разбърквам за кратко и започвам да добавям брашното на малки порции. Така се усвоява доста по-лесно. Когато тестото се събере, го вадя от миксера, дооформям малко на плота и го размерявам на 3 еднакви топки, тъй като ще правя 3 различни вкуса. Първият ще бъде с бял шоколад и лимонова кора, вторият ще бъде с черен шоколад и портокалова кора, а третият ще бъде с стафиди, които са накиснати предварително в гореща вода и ром, както и орехи. Пропуснах да ви кажа, че в основното тесто съм добавил и малко ванилова есенция. За да смеся съставките по-лесно, всяка от тези топки връщам обратно в миксера и за 15-20 секунди на бавна скорост просто размесвам тестото. Следва оформяне на тестото на индивидуални топчета, като от всеки вкус аз ще направя по около 15-16 такива с грамаж около 30-32 грама. Между другото, тази стъпка е перфектна да вкарате в кухнята малките помощници. Децата обожават да играят с тесто и ще ви помогнат със сигурност да навъртите топчетата доста по-бързо. А ако имате нужда от електрически помощници, може да хвърлите едно око в сайта Ariete.bg, за който имам 10% отстъпка с промокод MIRO10. По случай Великден в сайта ще има и голяма кампания с намаления до минус 40%, така че ако вече сте си набелязали нещо, може би сега е момента да го вземете на изгодна цена. След като топчетата са оформени, идва ред и на финалната стъпка, която е минаване през леко разбит белтък и после овалване в кристална захар. Подреждам ги в тава с хартия за печене, като оставям разстояние между тях, тъй като когато се пекат, заради содата топчетата ще се оголемят. Вкарвам в предварително загрята фурна на 180 градуса с вентилатор. Времето за печене е около 15-16 минути. Мой личен фаворит са корабийките с бял шоколад и лимон. А на вас кои ви харесаха най-много? Споделете ми в коментарите.